Отива един възрастен дядо, влиза при доктора. Докторе, не става, бе. Качвам се на първата, било. Качвам се на втората, отвела не става лош. Качвам се на третата, дечи направо ще умра. На четвъртата не мога да се кача вече. Докторе, дядо, какво направи, бе? Какво направи ти, бе? Аз на колко години си? На 80? Че съм на 40 години, повече от 2 пъти не мога. Ти какво направи, бе? Па чакай, бе, докторе, ти за какво говориш, бе? Ми за жени, бе, дядо. За жени? Аз говоря за стълбите, моето онче. Едно семейство били много зле финансово. Големи батаци, заеми към банки, към приятели, към роднини, към колеги, но най-страшното било, че имали към лихвари. И онези биели ги, тормозили ги, заплашвали ги. И един ден жената вика: мъжо, не искам, обаче освен да отивам да работя на околовръстното, да се стъпи малко на краката, да изкарам някой лев, поне с лихварите да се оправим. Дали, айде там банки и приятели, лека по лека, роднини ще ги оправим, ма поне с тях да спрат да натормозят, да набият тук, да натрепат, да назаплашват. И сега мъже, и той не искал сега жена му това да прави, ма вика: права се, наистина, поне с тях да се отървем, че големи изроди. И тя е била красива жена, тук надарена, веднага сложила къса поличка, сложила тук потничи с по-голямо деколте. И мъжът казал: аз поне ще дойда да пазя някой нещо да не ти направи. И отива тя на околовръстното, той се скрива в храсти, тя застава и чака. И след малко спира един стар камион, раздрънкан, и вътре един е такъв вътре мечок и я пита: колко искаш, ма? И тя чакай малко и бяга в храстите и пита мъжа си какво да му кажа сега. И той казва: кажи му 50 евро пълна програма, 20 евро. Връща се тя, казва му на мъжа: ми хубаво, ма аз имам само 15. Чакай малко. Тя пак бяга при мъжа си, вика: има само 15 евро. Какво да му кажа? Кажи му, че ще му лъскаш. Връща се тя, той се съгласява и отиват в храстите. Събува си мъжа гащите. Тя като му видяла един голям дебел: чакай малко. Връща се при мъжа си: мъжо, дай да му дадем 35 евро заем на човечеца, бе. Един мъж отива и казва на майка си: майко, ще се женя. Утре ще доведа да се запознаете, тя ще идва с едни нейни приятелки. Искаш ли да се фаним на бас, че няма може да познаеш коя от трите е моята жена? Тя му казала: синко, знам ти вкуса за жените, тебе те познавам много добре, ще я позная. И той: хубаво, аре, на майтапа е те за 20 евро, е те за майтапа. И добре, хванали са те на бас, на следващия ден пристигат 3 жени, кукли. Значи първата руса, втората черна, третата червена коса, къдрава, хубава такава коса, обаче трите направо ангелчета, изляти, красиви много. И говорили си те, приказвали си там, пили кафе, и тръгват си жените и се научила при майката, вика: айде сега, майко, кажи коя от те се бъдещата ми жена. И тя му казала: русата. Бре, как позна, бе, браво, как позна? Елементарна женска интуиция, тя още тук влезе и почна на матрас детая, бе. Българско село. Един мъж порка яко, пие редовно и по много. Жена му вече не може да го traи, вика: ще се разведем. Иди, моляца, говори с попа да ти разреши проблема с пиенето. Попа, ще се моли ли ко? Иди, така приказва, помогна на много мъже от селото, иди говори с него. На следващия ден отива нашия при попа, хъката мъката, вика: чувам, че на други мъже си помогнал да спрат алкохола, помогни и на мене да не оставам сам, да не се развиждаме с жената. Той е казал: добре, и го вързал за едно дърво и го опънал. И му казал: виж ко, почнеш ли да пиеш,
ще кажа на цялото село какво съм та направил. И нашия от тогава заживяли мирно, спокойно, капчета ни близо. Минали няколко години и нашия като чува на площада една силна музика, отива да види. Отива, хората хора играят, веселят се, штракат с пръсти, свири народна музика, ай на здраве, много голяма част от българските мъже там събрани, ай на здраве, приятел, видя ли го, ела тук да пиеш с нас. Той, не, аз не пия. Спокойно бе, попа умря с нощи бе, весели са бе. Двама приятели от казармата се срещат случайно. Не са виждали 20 години. Иванов и Ангелов се засичат. О, приятелю, какво правиш? Прегръдки, целувки, взели се да се говорят за казармата, за едно време, там за наряди, за глупости, простоти и казармени. И не щеш ли те по пътя една кръчма, докато вървят, се приказват. Видяли една кръчма и един Иванов вика, бе, Ангелов, да влезем тук да пием, бе. Другия, бе, не мога, няма пари, семейство, бюджет, сега стои евро, всичко скъпо, няма пара, бе. Другия, аз имам, бе. Чакайте, нямаш ли семейство, деца нямаш ли? Имам, бе, всичко имам, бе, ма аз съм го измисъл. Ела да пием, ще кажа. Влезете в кръчмата, една ракия, две ракии, салати, айде на здраве. И то му казал, вика, виж какво на времето, като заживяхме с моята жена. И аз си казах, че имам да плащам един автомат от казармата. И всеки месец ме удържат 100 лева. Всъщност, те вече са 50 евро. И имам 50 евро всеки месец в фонда и аз съм човек и ходя си пия спокойно. И жената и тя спокойно мисли, че плащам автомата. И то сбри, голяма идея, бе. То е много хитро, бе. Вика, аз вика, след 2-3 дена взимам аванс, пак ще пим и хем вика, я ще излъжа те моята жена. Обаче нашия не казал автомат, ми казал танк. Както да е. Видели са нашия след 2-3 дена, напили се едно хубаво, пребера се Ангелов и вика, жена, тя, пиян си ту, нали, дай да ти вида аванса, що ги няма тук 50 евро? Защото вика, от военното окръжие ма потърсиха, имам да плащам, вика, един танк. И сега вика, всеки месец от всяка заплата, всеки аванс ще удържат 50 евро. Какво пообяснява она? Почнали, карали са глупости до странта. Обаче жената не може, странта става. Тя не може да го осмисли това. Не може да го преодолее. И вика, отиваме да се разправяме. Грабват са те двамата, отиват до поделението, търсят началник щаба и тя почва да се кара. Господин генерал, какви сте глупости, то танк, така. Всеки месец по 50 евро да му удържате до края на живота му. И той е казал, виж сега, госпожо, това са тук военни тайни, нали, секретна информация. Излезте, моля ви се, да поговоря с мъжа ви. Излязала тя и он е казал, ти нормален ли си, бе? Абе, ти лут ли си, бе? Аз цял генерал, че едва лъжа моята жена, че имам една картечница, ти цял танк, ти нормален ли си, къв си, бе? Значи повече от една пушка не мога да ти дам бележка. Написал му той една бележка за пушка. Излиза Ангелов и вика, жена, видя ли ма? Видя ли дето голямата ти уста? Сега имам да плащам една пушка, била вътре в танка. Един полицай спира един мъж. Так, палката. Добър ден, сержант Петров. Документи за проверка. Взима той документи. Знаете ли защо ви спрях? Мъжът казал, откъде да знам, вие ще ми кажете. Ми спрях, защото нямате включени светлини и карате и без колан. Ай сега глоба, пиша в акта 100 евро. Ко направя стар, ще стига, бе. Сиромах човек съм, няма пари, не, пише 100 евро, закона си е закон, трябва да се спазва. Човек стига, бе, моля се, ти майка, ти баща. Не, закона си е закон, трябва да се спазва, пише му той акта, 100 евро. Дава му го на шофьора, нашия запалял колата, взимал акта, сгънал го, запалял колата, вика, ти от спин няма да умреш. И тръгнал. Тя полицая озадачил се такъв, станал му интересно, почесал се по главата, дет няма нищо. Много интересно му станал, сега чувърка го, веднага качил се на колата, запалял патрулката, подгонял го, на буркан спира го. Кажи ми защо няма да умра от спин, господин водач. И он му казва, бе, нищо сега, нали ме губи? Айде сега няма да ти кажа. Полицая пак, кари бе, кажи ми защо няма да умра от спин. И мъжът му казал, не бе, стига сега, няма значение, аз те го казах просто. И полицая взел акта, скъсал го,
Вика, айде, няма глоба, всичко това е. Просто искам, моля се, да ми каже защо няма да умра от спин. И мъжът усмихнал се и казал, защото си капут, бе. Една майка решила да помогне на сина си да си намери булка. Извикала тя 4 жени и на 4 жени броила по 100 евро. И им казала, отивайте си, след една седмица се върнете. Вика ги тя след една седмица, вика и сина и почва да ги пита. Пита първата. Ти какво направи с парите, които ти дадах? Какво да направи? Те 100 евро пари ли са, бе? Влязах, вика, в първия мол, купех си 2 парцала и те свършиха. Купила си дрехи. Втората, ти какво направи? 100 евро пари ли са? Аз влязах в един голям магазин, гримо и мримо и те свършиха. Питала третата, добре, ти какво направи с парите? Третата казва, аз ги заделих на една страна и имам заделени 100 евро спестени. А ти? Попитала четвъртата. Ами четвъртата казала, ами аз не само имам 100 евро, ами аз от себе си спестих още 50 евро, така че имам 150 евро. И майката се обърнала към сина и му казала, виж сега, айди синко, избирай. И сочила така четвъртата. И сина седял, ей така, мислял. И вика, майко, избираме и тази с големите цици. Заврян зет. Направо го побъркали от претенции, побъркали го от изисквания жена му и тъщата. И един ден нашия откачил, запалял главата, прибира се и сяда на масата, вика ги двете, вика, лати тук, бе. От днеска прибирам се от работа и искам вечерята ми да е сложена. Разбрахте ли? Жена му казала, те ли? Те, да. Думнал той по масата. После, искам веднага, като се нахраня, салатата, ракийката, ерянчето сложено. Жена му, те ли? Те, да. Думнал пак той по масата. После, значи хапвам, изпивам си ракийката, после ставам, опъвам тебе, опъвам майка ти и си лягам. Разбрахме ли са? Тей ли, казала жена му? Тей, казала тъщата. В училище в час една госпожа решила да зададе една гатанка на децата и ги попитала, деца, знаете ли как 2 дупки могат да минат през една? Децата така зачудили са, научквали, предполагали, нали, но не могат да отговорят и казали, не знаем, госпожо. Госпожата казала, добре, виждам, че ви е трудно, нека да остане за домашно, утре пак ще въпитам, да видим, може да питате и вашите родители, да видим те какво ще кажат, ако могат да ви помогнат. И на следващия ден идва още госпожата, здравейте деца, разбрахте ли как 2 дупки може да минат през една? Те казали, не, госпожо, а вашите родители питахте ги? Питахме ги. И тя така с насмешка и надменно, нали, казва, такива прости родители, как да знаят, много е лесно деца, значи правите един кръг и си вкарвате носа вътре. И малкият Иванчо прибира се от училище, баща му е така държал дистанционно, прецъквал канали, гледал телевизия. Вика, Иванчо, какво стана, бе? Какво стана с тая гатанка? Какъв е отговор? И Иванчо го разказвал на баща си. Казал и тя какво коментирала, че нали, родителите били прости. Отворената. Вика, знаеш какво? Утре искам да я питаш как може 7 дупки да минат през една. Чуя Иванчо на следващия ден. Вика, госпожо, баща ми каза да ви питам нещо. Как може 7 дупки да минат през една? И тя казала, мисля, не знам, Иванчо, не мога да кажа. Той баща ми, вика, те каза, че сте прости и няма как да знаете, нали, макар че са ви оправиха заплатите на вас, учителите. Ами, много е лесно. Взимате една флейта и се навирате отзади. Наш Иванчо не учи. Пък е само 4-ти клас. На всяка родителска, постоянно родителите му се червят, постоянно госпожата само за Иванчо приказва, че не слуша, че не учи, че не внимава час, забележки и така нататък. Накрая вече на родителите до тук им дошло, извикали го една вечер и му казали, Иванчо, ти си само 4-ти клас, не може да продължаваме така. Значи трябва да се научиш да учиш, твоята работа е да учиш, нашата работа е да работим, всеки трябва да си гледа задълженията. С тези глупости ще внимаваш в час, само госпожата да се оплаче от тебе или пак да запукаш, да продължаваш да с двойките, взимаме компютър, забраняваме, телефон взимаме, безджобни ще ходиш, бой ще едиш, трябва да влезеш в правия път. И Иванчо се оплашал след цяла вечер, мисли какво да каже,
На другия ден той отива при госпожа Петрова, така се казва класната му, вика: госпожо, просто аз съм много умен и съм за 5-6 клас, нали, и то с материал, просто той не ми е интересен, аз идвам с нежелание и за това не уча, за това не слушам. Моля ви се, пишете ми нещици, като отида 5-6 клас вече, нали, да ми отговаря на нивото, ще започна вече да внимавам в час и да слушам. И учителката му казва: какви сте глупости, Иванчо? Отиваме при директора, директора ще те зададе няколко въпроса и да видим колко си умен. Отивате в стаята на директора, госпожа Петрова обяснява на директора какво приказва той Иванчо и директора вика: хубаво, добре, ще питам сега няколко въпроса. Иванчо, колко и 3 по 3? Нашия така уверен: 9. Добре. Колко е тогава 6 по 8? Иванчо пак уверен: 48. Добре. Коя е столицата на Франция? Париж, отговаря Иванчо. И директора вика: госпожа Петрова знае, наистина Иванчо знае, запишете го в 5 клас, айде. Директорката обаче вика: тази работа няма да стане на Иванчо номерата. Вика: господин директор, нека аз да му задам, вика, да му задам 3 въпроса, ако отговори правилно, тогава вече ще го запишем дори в 6 клас. И той казал: добре. И тя вика: Иванчо, кое е това нещо, което кравата има 4, а аз имам само 2? И сега директора вика: то с Иванчо ще каже някой простия, нали? Изчервил са малко. Иванчо вика: крака бе, госпожо, кравата има 4 крака и имате само 2. И госпожата казва така: добре, следващия въпрос. Какво имаш ти, гащите, което аз нямам? И директора: ще каже простотията. Иванчо вика: джобове на гащите, пък вие нямате джобове, пак аз имам. Госпожата: добре, коя е тази дума, която започва с П, завършва на А, има косми и знае тайни? При директора край. Каза е тази дума. Каза. И Иванчо вика: перука бе, госпожо, перука. И директора вика: госпожа Петрова, направо го записвайте за 8 клас, защото на тези 3 въпроса аз самия отговоря грешно. Малко българско селце. Срещат се попа и кмета и попа се оплаква: кмете, откраднаха ми колелото. Много интересно му станало на кмета, защото вика: ние тук сме една шепа хора, бе. Ние се знаем, се познаем всичките отделно. Той като ти изел колелото, той утре не може да отиде на чаршията с него на Оримака, на площада. Много странно. И попа: странно, не странно, колелото ми го няма, откраднаха ми го. Какво да правя сега? И кмета му казал: виж ко, нали, аз знам какво ще правиш. Нали идват в неделя при тебе в църквата на проповеди. Като проповядваш за 10 Божи заповеди, като стигнеш до 8-та не кради, замълчи малко, така направи пауза, огледай се, виж, който гледа надолу, настрани, той ти е откраднал колелото. И попа вика: да, това е хитро, ще го пробваме. Идва, нали, неделята, попа проповядвал и понеделника се срещат попа и кмета на площада. Какво стана? Пита кмета, станало му се интересно, кой ще вземе на попа колелото? И вика: стана ли номера? Ами вика, като стигнах до 6-та, не пожелава и жената на ближния и се сетях къде съм го забравил той колело, бе. Един ден магарито отива при лъва и му вика: откъде на къде ти си цар на животните, бе? И лъвът му казал: защото имам голяма грива. То и аз имам голяма грива. Аз трябва да бъда цар на животните. И лъвът му казал: защото имам голям... Магарито: че аз имам 2 пъти по-голям, бе. Аз трябва да съм цар на животните. И сега лъвът вижда сега, че някой да му каже. Не мога да се разбере с магарито. Вика: защото вика, държа яко. Че аз държа и аз също държа яко в леглото, бе. По няколко часа няма проблеми, бе. И лъвът казал: хубаво, айде. Искаш ли да направим с тебе едно съревнование? Единият ще опъне другия и който свърши по-бързо, другия е цар на животните. Магарито: нямаш проблеми, бе. Надупел съм магарито, вика на лъва: давайте си пръв. Лъвът го почнал: дай, ама на половиния час бил готов, свършал. Магарито казал: сега мой ред, сега ще видиш ти. Натопорчал магаришкия. Сега ще видиш, като подпукал лъва: дай 5 минути, 10 минути. Лъва вика: бре, точно тук ще ме скъса. И
почнал да пошка там, да охка, нали, само и само да му стане по-хубаво на магарето да свърши, обаче магарето държи. Оттам минало вече 20 минути, 25-та минута лъва почнал да върти дупито, както му прави лъвицата, само и само, нали, да свърши магарето. Магарето взел повече да пъшка, взел по-бързо да лашка, обаче няма, не идва края. Но време вика, лъва, бре, какво ще прави? И като започнал да се върти дупито на осморки, те да върти и магарето след една минута изпъшкало силно и свършало. И само се навело и му прошепнал в ухото: ти не си цар, бе, ти си бог направо. Една монахиня имала грешни помисли и се чувствала грешна. И споделила тя това на игуменката и игуменката й казала: ще отидеш при местния епископ, ще се изповядаш, ще ти олекне, ще ти мине. И речено сторено, на следващия ден монахинята отива при епископа, споделя му, че се чувства грешна, че има грешни помисли и той казва: виж какво, трябва да се събличеш гола, да видим дали има нещо видим. Съблича се тя гола, огледала е, той опипал е, казал: ами нищо не виждам, ще използваме грехомера. Ще вземем грехомера, ще го пъхнем и той ще каже. Съблякал се и той гол, взел и я опънал едно хубаво, после е казал: готова си, отивай си. И тя се прибира, казва на игуменката: така и така, така станало. И игуменката: ах, мръсник долен, пак мене, вика, 2 години ма лъжи, вика, че грехомер е развален и ма кара да го продухвам. Изпит по физика. Професора бил много гаден. Решавал да ги къса и затова им задава подвеждащ въпрос. Влиза първия студент: добър ден, добър ден. Сега, колега, започва професора, пътуваш в автобус. Мръсна жега. Какво ще направиш? Защото и много лесно е, професоре. Ще отворя прозореца. Ами ти ще отвориш прозореца, ама съпротивлението как се променя аеродинамиката на автобуса, знаеш ли? Не мога да кажа, казал той. Двойка. Да влезе следващия. Влиза следващия. Колега, пътуваш в автобус, какво ще направиш? И той казва: ще отворя прозореца. Двойка. Следващия. Двойка. Следващия. И после влиза колежка. Студентка, така надарена. Влиза тя и той: колежке, пътуваш в автобус. Мръсна жега, автобусът е пълен с хора, какво ще направиш? Ми си сваля, вика, сакото, вика. И той: не, колежке, ти не ме разбра. Автобусът е препълнен с хора, ужасна жега е. Какво ще направиш? И тя: ще се разкопчея ризата. И той пак: не, колежке, много е горещо. В автобуса препълно е, задушно е. Какво ще направиш? И тя: си сваля ризата и ще остана посетиен. И той: не, вие определено не ме разбирате. Последно ме питам. Автобусът е пълен, какво ще направите? И тя: ще сваля сутиена. И той: как така ще останете гола пред всички тези хора, пълен автобус? И тя рекла: ако ще и целият автобус да ма мине, аз прозореца няма да го отворя. Един мъж се прибира пиян в къщи и жена му, като го видяла, откачила. И от вратата го потванала, шамари, псовни, приказва там: ти колко пъти направо ме писна от тебе, алкохолик, пиянка, моите родители бяха прави, за нищо не ставаш, пиянка си, ще остая накрая, ще напусна, пиянка долна, крещяла, викала, бой шамари. И нашия седял, пазил са те от шамарите и по едно време вика: добре, Маро, я ми кажи сега, този месец аз колко пътя те опънах? И тя: аз да не ги броя сега, откъде да знам? И той: добре де, кажи. Не водя счетоводство, ти казвам, бе. И той: добре, бе, долу горе кажи сега. И тя: то сега почти всяка вечер, като се прибереш, значи 25 пътя долу горе. Така, колко пътя се прибрах пияма, Маро, този месец? И тя: сега аз не знам, сега не съм ги броила, 5-6 пътя някъде. Ти защо не ми викаш на мене чукач или добър любовник или жребец, ми викаш пиянка, ма? Една пиянка влиза в кръчмата и казва на другите пиянки: братя по чашка, помагайте, че много ма боли рамото. Значи много ма боли рамото, давайте там някой лекар,
нещо, връзки да намерим, да се излекуваме. И единия казал, иди при Иванов, доктор Иванов, другия казал, иди при Ангелов, третия казал, вишко, с тези доктори. Вече вика има AI, нали? Изкуственият интелект, те се лекуват. И как се лекува с този изкуствен интелект? Усъмнил се нашия, ми вика, чуваш, вика, има една машина, вика, на края на селото, слагаш, вика, една чашка урина, тя ти гледа и ти казва какво. Няма, вика, тези доктори, че направление, че ще се молиш на доктора, че ще даваш бомбони, уиски, връзки ще търсиш, тя нататък. Вече минаемто и време на докторите, има тези машини, изкуственият интелект лекува. Сега нашия се усъмнил, сега www.com ще го лекува, ама болита се не трябва и вика, ще отида. Отива нашия, изпикава се там в една чашка, то машината като кафе машина. Дигнал капачето, слагате и чашката, машината взела там да штрака, да пука и по едно време на дисплея пише, имаш тенис рамо. Значи ще пиеш колаген, ще пиеш калци, съответно почивка най-вече, масажи, компреси и след 2 седмици си готов. Нашия се зарадва, защото няма антибиотик, ще може да си гъчи нашия да си пие. Прибира се той, една седмица се лекува, рамото почти минало. Обаче сега, гложди го нашия сега, как аджиба ще познава тази машина. И той един ден гледа, те седи си той на двора и гледа кучето и те дига крака и ще пикай. Взел той една чашка, веднага събрал там малко урина от кучето. Накарал сина си да се изплюи в чашката. Накарал жена си също да се изпикае в чашката. И още друго, кой да измисли каква магария. Нашия взел си набил иначки и сложил малко и материал вътре в тази чашка. И тръгнал към машината и даже по пътя забрал още 2-3 пиянки. Вика, елате сега да гледате тук майтап. Изкуственият интелект, www, ще ме лекува мене.com. И отива нашия, дига капачето, пъха чашката и машината пак штрак, и на дисплея пише: приятел, кучето, че има бълхи. Синът ти е зависим наркоман, жена ти е бремена от комшията, а ти ако продължаваш да биеш чеки и с тая ръка, скоро той рамо няма да мине. Един мъж почнал да съмнява, че жена му се заиграва с чуж мъж от друг град. И почнал той да я дебне така изкъсо, да я следи, да я наблюдава, да се съмнява, да ревнува. И тя се обадила на любовника и вика, то моя ще ма фани. Трябва да внимаваме много, да преустановим нашите контакти. И той казал спокойно, аз ще оправя нещата, знам какво да направя. И след няколко дена тя получава телеграма, уж от роднина, тя от любовника, че една леля починала. И тя почнала ман за ман да реве, тя ми беше много близка, трябва да отида на погребението. И той казал, сега първоначално той не искал да я пуска мъже, обаче после е казал, добре, айде ще отидеш, обаче с майка ми, там да те варди. И на следващия ден кара ги той на автогарата с майка му и свикървата и снахата качват се на автобуса и отива там до другия град, уж на погребението. Обаче тя предварително пак се обадила на любовника и вика, той тук ми праща майка си да ме проверя. Той вика, спокойно, аз ще оправя нещата. И слизат те в другия град, свикърва и снаха, пристигат 2 коли, в едната се качва свикървата, в другата снахата изчезват. И след 2 дена двете пристигат на автогарата, едната слиза от колата, другата от другата кола. Къде са ходили, не знаят. И качват се сега в автобуса и после пътуват да се прибират. И сега снахата гузна сега така, нали, седи, мълчи, гледа. Вика, бе, майко, кой ще обясняваме сега вкъщи? И тя вика, не те знам кой ще обясняваш, кой ще приказваш, ама аз смятам да дойде и на 9 дена и на 40. Един дядо отива на гости на внука си и намира едни хапчета в банята. Какви се вика тези хапчета, бе? Дядо вика, това е Виагра. Да правиш, вика, пиш, вика, тези хапчета и правиш любов. Дай веднага една шепа хапчета. Как ще дам една шепа хапчета, бе? Казва внука, те първо са много вредни, значи дигат кръвно, натоварват сърце, ще доближиш границите, ще умреш. Отделно са и много скъпи, 10 евро струва едно хапче. Аре, моля се, 20 години бабата нищо не сме правили. Поне едно хапче, едно хапче, 10 евро, голяма работа, нищо няма да ми стане. И внука му казал, добре, айде, му дал там едно хапче. И на следващия ден внука влиза в банята и вижда на шкафчето, където са хапчетата, оставени 110 евро.
Абе, дядо, какво правиш, бе? Абе, да ти казах едно хапче, не повече ще умреш, бе. Добре ли си, как си? Сега, момче, 10 евро са от мене за хапчето, другите 100 евро са от бабата. Седи се Свети Петър, подпрян така на райските порти, и след малко се доближава един мъж на средна възраст при него и той вика: ей, чадо, какво си се грешил? И мъжът му казал: ами, веднъж така се заговорихме с една приятелка на жена ми, заговорихме се от дума на дума, сипах и една ракия, салата и после се събудихме в спалница. Нещо друго имаш ли? Ами, веднъж една колежка, така на работа, след работа, заговорихме се малко, пихме по едно след работа и после го направихме в колата. Добре, друго има ли нещо? Ами, веднъж една съседка дойде за малко до вкъщи, поговорихме си, пинахме по едно и докато жена ми я нямаше и я оправих. Добре, друго нещо? Попитал Свети Петър. Еми, един приятел, така веднъж се заговорихме, пинахме и после го оправих. Свети Петър каза: ай, нещо. Много се заговорихме, викам аз. Айде, тръгвай на където си тръгнал, чадо. Айде. Малкият Иванчо пораснал вече, станал голям мъж за женене, задумил се. Обаче жена му вижда, че нещо кахаря нашия, такъв не спи, умислен, нали? Абе, вика: Иване, какво става, бе? Абе, нищо, вика, остей са, жена, нищо сега, не те интересува. Нали, сега той гледал да не я притеснява. Тя обаче вижда го, че не бива работа, вика: Иване, кажи, бе, семейство сме сега, кажи, сподели. Абе, жена, остей са, имам да връщам пари на съседа Гошо. 5000 евро имам да му давам. Тя вика: ма нямам сега да му ги върна. Тя му вика: Иванчо, нещо поискал срочка, нали, там, другата седмица, другия месец, нали, нещо. Жена с толкова пътя става го лъжа, въртял срещка, даже вчера пак се разправяхме и накрая му обещах, че утре ще му ги дам. Пак аз нямам отде да ги изваря да му ги дам. И сега сън не ма фаща, не мога да спа. Тя поседява, вика: чакай сега. Излязва тя на терасата. Гошо, кажи ма, каза оня. Ами, Иван не може да ти върне парите. Аз сега, Иване, ти лягай да спиш, сега Гошо няма да може да спи. Една жена звъни на една агенция за мъже, за компаньони. Ало, здравейте, имате ли силни мъже? Имаме, разбира се, те при нас всичките мъже са силни. Добре, а имате ли красиви мъже? Разбира се, всичките са красиви, оправени. Добре, имате ли стилни мъже? Така, добре облечени. Разбира се, госпожо, при нас всичките мъже са топ, просто стилни, корави, добре изглеждащи. Добре, само един последен въпрос да ви питам. Издръжливи имате ли? Искам някой издръжлив, защото съм много самотна, искам да е издръжлив. Имаме, пращаме ви. След 30-40 минути на вратата звъни, отива жената, отваря и един мъж, ама изтупан, риза, мриза, сако, тук всичко изпъна целия в модерни дрехи. Последен писък на модата, най-модерните дрехи. Сипа му тя едно питиенци, след малко отиват в спалнята и нашия почва да къса дрехи. Да падат дрехи и задръжки, почва да къса. Тя се шашнала, вика: чакай, какво правите, господине, какво правите? И той вика: късам ги, тия дрехи няма да ми трябват, аз когато свършате вече няма са модерни. Малкият Иванчо пораснал и ще ходи в казармата. Обаче на него горкия хищ не му са ходило и решава да се прави, че не вижда. Отива той на комисията, събличат го гол и доктора му посочва: кое е това чувство? Не виждам. Колко пръста показвам? Не виждам, казал Иванчо. И доктора взел едно финерче, взел да му светите в очите. Нищо не виждам. Къде сте? Доктора изляза от стаята и в коридора вижда една колежка. Вика: колежке, влез, моля се, в моя кабинет, обаче искам да се събличеш. Аз и сега ще дойда. И влиза тя колежката, съблича се гола, след една минута идва доктора. Иванчо, как си, виждаш ли? Нищо не виждам.
Ами ти хубаво не виждаш моето момче, ама оная ти работа направо към казармата сочи моето момче. Или студент влиза в стола да обядва. Държи си тейтавичката и почва да се оглежда, сега всички маси пълни. И той сега какво да прави? Нище, ама отива сяда там при един професор. И сяда той при професора. Професорът така си еди и вика, поглежда го и вика, свиня и птица на едно място не седят, моето момче. И студента го затапял, му казваме, хубаво, добре, аз отлитам. Фанал ставичката и се махнал. Професора много се ядосал, вика, сега ще го скъсам това, нарочно ще го скъсам. Идва изпита, студента обаче отговаря. Професора пак пита, пак отговаря, пак пита, пак отговаря. И сега как да го фани сега професора? Вика, добре, ще задам един последен въпрос. Вървиш по улицата и срещаш две торби. Едната торба пълна с пари, другата торба пълна с мозък. Коя ще вземеш? И студента казва, много ясно е, взема тази с парите. И професора, да, ама аз ако бях, щях да взема тази с мозъка. И студента ми, кой каквото няма, той ще вземе. И професора почервенял целия откачил, дай си тук студентската книжка и написал говедо, махай се от тук. И студента хищ не взел книжката, хищ не е прочел, не по-скоро, взел книжката, излиза, след една минута връща, чука те на вратата. Вика, бе, професоре, тук сте се подписали, ама оценка няма ли да ми сложите? Отива един ден Иванчо при баща си, вика, тате, ще се женя. И баща му, абе, сине, гледай си живота, не ти трябва сега сватби, семейство, проблеми, глупости, битовизми. Гледай си кефа живота, излизай си, забавлявай си, штракай с пръсти. Не, аз съм решил се женя. Хубаво е, добре, айде. За коя си решил? Иванчо вика ми, за Марика. За Марика, тате, не съм съгласен. Защо бе? Рекал Иванчо, защото вика, на времето, как да ти кажа, синя сега, на времето малко се греших и тя ти е сестра. Кофти работа, казал Иванчо. Вика, хубаво тогава, за Валя. Коя Валя, бе, Иванчо? Валя, бе, на Чучо Гошо, твоя най-добър приятел, дето ходите заедно с него за риба. Иванчо, сега как да ти кажа, тя също ти е сестра. Как ще ми е сестра, бе, тате? Вие с Чучо Гошо най-добри приятели, ходите за риба. Абе, ние ходим, ама сега на времето се греших и... казал Иванчо. Хубаво тогава, освен да взема Светла, моята съученичка. Дето бяхме съученици едно време. Коя Светла, бе? Дето бяхме съученици, бе, тате. Не дей да пипаш там, тате. Иванчо, баща ми какво направи ти, бе? Ти навсякъде си вършал, бе. И майката седяла, слушала и вика, абе, сине, за коя си искаш, за нея се взимай. Аз на времето се греших и той не ти и баща даже. Един мъж много пил. Голяма пиянка бил и жена му вече направо е писнала от него и му казала, вишко, ако още веднъж се прибереш къщи пиян, гонята. Значи къщата е на родителите ми, гонята и изобщо вече повече нямам нерви да се занимавам с тебе. И нашия така стреснал се, минало една седмица, 2 седмици, обаче пиво се горкия, какво да прави. И след работа се отбива той в кръчмата, там пиянките, всичките пият, дигат на здраве, нашия, аз ще пия една кола. Това кола, да ти стане нещо, кола ще пил. Почнали там да го базикат. Няма, вика, с моята жена, вика, се разбрахме, ще ме изгони къщата и нейна на нейните родители и ще пия кола. И те му казали, спокойно, бе, ние знаем какво да правим. Сега, почваш, пиеш си спокойно, напиваш се и после ядеш чесън, ядеш, иначе една глава чесън, една глава лук, ядеш праса и накрая консерва риба. И той добре, почна. Той пили една ракия, 2 ракии, 3 ракии, 4 ракии, 5 ракии, салати, вървяло всичко и накрая тръгнали да се приберат. Наша изяжда чесъна, лука, прас и скумрия с риба и тръгва да се прибира. И на вратата жена му веднага почнала да крещи, да вика: ей, ти, пиянка, пак се напи, няма жена, няма, нищо съм пил, няма, бе. Само вика, пих кола. Каква кола, бе? Я ми дъхни през ключалката да те вида.
И навел се нашия на ключалката. И тя, да си махнеш газа от ключалката и да натухаш с устата! Един мъж му трябвало секретарка. Пуска той, обява, идва на интервю една жена с образование, с всичко. Перфектната секретарка. И наема е той. Идва първи работен ден секретарката на работа, отваря прозорците на шефа в кабинета, да влезе свеж въздух. Идва шефа, кой отвори прозорците? Тя казва аз. Как може? Аз съм осмак, недоносен, роден съм в 8-я месец, ще се разболея тук, затваря прозорците и се скарал той. Така, и сега идва на втория ден секретарката, сега не може да отвори прозорците, решава да пръсне там с ароматизатор, нали, да мирише приятно, да ухае добре. Влиза пак шефа, кой тук пръска? Секретарката казва аз. Аз имам алергии, ще се разболея, забранявам такива работи. И идва третия ден, идва шефа на работа, отваря се вратата на кабинета и гледа секретарката му гола, така се разтворила краката. И той, какво правиш? И тя, влизай тук да те износя още един месец и ще направо ме писна от тебе, бе. На една жена мъжа е починал рано и тя се чудила какво да прави, защото сама жена с дете, какво да прави? Няма и пари, бедно положение и тя решава да отиде в един манастир, да стане послушничка и там да помага, колкото да има подслон, да има храна. И ходила там, чистила, метяла и минали така години, всичко било нормално. И детето растяло, станало вече тинейджър и той сега иска вече като другите да ходи цигарка, биричка, нали, такива неща. И сега обаче няма пари, откъде да вземе пари и видял, че имало там дарения. Хората пускат в едни съндъчета дарения. И сега отива младежа, застава пред иконата на Света Богородица, почва да се моли, молят се майко, нали, ако може да взема 5 евро, да отида за биричка и за цигари. И съответно, нали, кажи ми какво да правя. Съответно, иконата нищо не му казва и той е знак на съгласие. Щом нищо не казва, значи е съгласен. И взема той 5 евро, отива, взема си там биричка, цигари. И така това нещо се повтаряло. Ден през ден. Попа вика, хората уж дарят пари, пък тук е нещо парите много малко. И той един ден решил да се скрие там зад една икона на Исус Христос и застанал се и гледа какво се случва. И пак нашия младеж отива, молят се майко да взема 5 евро, да отида да си купят цигари и там да пие една биричка. И сега попа са направил на Исус Христос. Не може! И младежа казал, трай бе, аз говоря с майка ти. Пешо бил комарджия. Ама такъв принципен. Всяка вечер на едно и също казино, играй едни и същи пари, на една и съща машинка, накрая винаги се оставят 10 евро, хваща си едно и също такси. Това е години наред. Години. Обаче една вечер нещо объркал с пътиите и останал без пари за такси. Нищо, излиза отвънка, качва се в неговото такси. Вика там на таксиметровия да го прибера. Обаче вика, днеска нямам пари, нещо обърках нещата. Ама ние се знаем от години, утре ще дам пари. И той таксиметровия се ядосва, му казал, не. Слизай от колата, значи аз майка си и баща си не возя без пари. И ядосал се Пешо, слязал, че е живеел и далеч, прибрал се, както и да е. И на следващия ден пак, нали, година след година, той това прави. Отива нашия на казиното, обаче този път, удре. И излиза той с една чанта с пари, ще фаща неговото такси, ма вика, сега ще му направи един номер. И те са 3 таксита наредени, отива при първото, вика, ще ме закараш, до къщи ще закарам, естествено. Обаче вика, ще дам, вика, 1000 евро, да ми направиш, вика, една. Не, махай се от тук, гейто, но изгоням го. Влиза той във второто такси, ще ме закараш до къщи, ще закарам. Обаче искам, ще дам 1000 евро да ми направиш на. Да се махаш от тук, изчезай. Отива той при нашия, здрасти Пешо, както обикновено ли? Да, както обикновено. Само вика и тук, като тръгваме, вика, мини бавничко покрай колегите да им махна. Минава нашия бавничко, Пешо сваля джама. Видяхте ли?
Нашия се съгласи. Един журналист прави репортаж за един манастир. Ходи, разглежда, снима, пише, говори с попа. И накрая решил да попита попа как е сексуалният живот в манастира. Вика, попе, вие тук правите ли любов? Правим, вика, една събота, вика, идва една жена. И един вика от нас прави с нея кекс. Ами как решавате кой от вас ще прави? Ами влизаме, вика, в една тъмна стая и всичките дигаме расото и пускаме една муха. И мухата, на който касне начатала, той е щастливеца, той прави любов с жената. Интересно. Даже вика, днеска, точно днеска, вика, се избираме и сега, вика, ще ви покажа. И те ще влизат в стаята и обаче гледат единия монах върти и прави там на другите. Той какво е, бе, попе? Това е, вика, лотика. Как така лотика, бе? Ами, вика, миналата седмица един се беше намазал с мед, оная работа, и от тогава, вика, мина един и ги проверя предито и тогава пускаме мухата. Един мъж, дето карал в насрещното, нали, бил обратен и прочел в интернет нашия, че мъжете, които носили голям номер обувки, били надарени. И той сега решил да намери такъв мъж с голям номер обувки, къде е, отишъл в мола на разходка. И разхожда се той из мола, върви и гледа така мъжете в краката. Върви и гледа така мъжете в краката. И по едно време си харесал един господин така с големи обувки. Приближил се до него и го попитал, може ли да ме опънете? И он му казал, аз съм мъж, бе, не си падам по мъже, аз харесвам жени. И он му казал, добре, ще ви дам колкото пари имам в мене, бръкнал в джоба и извадил 150 евро. Сега помисъл, нашия 150 евро не са много пари, ма не са и малко. Пък и то един път само, пък кой ли ще разбере? Хубаво, къде ще отиде? Вика, ела, ще отидем в туалетните освен. Отиват те в туалетните, влизат там в една кабинка, обратния си събува гащите, надупва се и чака. И другия мъж тък му си събува гащите, навирал самолета, готов да излита, обаче пък един мъж, друг му се хорил до туалетната, бам, набил един крак на вратата, като бутнал нашия, той пак взел му вкарал една ръка в дупито и то с обратен, приятел, ти що не каза, че те с обувките стискат, бе? Мъж на средна възраст, счетоводителят Генчо, излагал една жена да се оженят. Обаче проблема бил, че Генчо бил девствен. Никога не е бил с жена. Казал той, споделил той на булката, тя казала, няма страшно, так му аз ще науча, аз ще отракам спокойно, това не е проблем за мене. Както да е, оженили са, минали сватбата, първа брашна нощ и жената отишли сега в спалнята и тя събляква се чисто гола, показала си, казала, ето това е гърди. Тук ближе, сучиш, мачка, стискаш, изобщо каквото ти харесва. Почнал той да ближе, да сучи, да мачка там, да се радва. И оттам тя му казала, ето тук е коремче, пъпче, тук пак целуваш, милваш, ближиш, каквото искаш правиш. И той започнал там да целува, да ближе, да гали. И това долу е П. И Пенчо казва, той го знам, така ми викат на работа. Мъж и жена в зоологическата градина, почти нямало посетители, били само те. И разглеждали те животните и когато отишли до горилата, мъжът казал, жена, я си разкопче тук малко риската да видим дали в тях действа първичното, как ще реагира. И жената, стига сега глупости, тук ще разкопчавам. Не, нека да видим какво ще стане. И разкопчава тя тук леко риската и горилата взела тя да се радва и мъжът видя ли, действа, я свали сутиена. Глупости, как свалям сутиена? Айде бе, няма никой. Жената така се погледала, свалила сутиена, разклатила гърди и горилата взела, фанала се за клетката, взела да я тресе. И може, айде, давай сега, свали си само гащичките, те дигни си полата и си свали гащичките до колената. Стига глупости, простоти, нали? Айде, моля се, давай да видим какво ще стане. И свалила си тя гащичките, дигнала си полата и горилата направо откачила, взела там да самятка и мъжа отишъл и отворил клетката. Мъжа, какво правиш, мъжа? Аз сега му кажи, че си уморена и че ще боли главата. Отива един сериозен бизнесмен при попа.
И му вика: попе, викат ма в данъчното. И попа му казва: тези неща не ги разбирам, аз се занимавам с духовни неща, чедо. Ама не, аз за съвет да се допитам до тебе. За какъв съвет, попитал попа? Сега аз ще отида, нали, викат ма, ще отида. Ща неща. Сега единият вариант да облека хубав марков костюм, нали, така респект, нали, тежко. Сега аз имам няколко бизнеса, имам възможности, нали, не съм кой да е. И така чудя се да взема костюм, да вдъхвам респект. Или другия вариант е да се правя на шушумига, да облича един стар, нали, раздърпан анцук и така да хората да се смелят над мене и да не ме атакуват много. И попа сега вика: не знам честно да ти кажа, не знам какво да ти кажа, но ще ти отговоря така, както отговорях на една девойка, която ме попита за първата брашна нощ. Значи една девойка ме попита как да се обличе първата брашна нощ, дали да бъде с дълга нощница, за да изглежда целомъдрена, или да обличе някакво ретушно пило, за да бъде разкрепостена. И на остри уши бизнесмена: ами, казах и, че каквото и да обличе, яко ще я чукат. Двама мъже се запознават на летището, качват се в самолета, ще летят, много хубаво се приказват и така от дума на дума разбират, че двамата карат в насрещното. Харесват мъже. И един я вика: дайте и те да вземем това приятелство, да го оползотворим. Виж колко хубаво върви си лафа. Обаче му казал: мене ма е срам. Абе, спокойно, аз знам, защото тук редовно летя, той полета е дълъг. Като стане 12 часа и всички лягат да спят, включват на автопилот. Не вярвам аз, не вярвам. Абе, слушай мене, аз ти казвам, летя редовно, Станало 12 часа, то пак: айде давай да правим нещо, желаята, Не, ще навидат, срам ме. Добре, като не ми вярваш, те спят. Иди, почукай на стаята на стюардесите и ще видиш, че спът. Отива той, чука на стаята, вика: може ли една чаша вода? Мълчание. Връща се и двамата започват яко чукане. И на странта стюардесата излиза и гледа единия пътник, целият е такъв изповръщан. Абе, господине, защо не поискахте? Имаме специални турбички. Защо не се обадяхте? Щяхме да ви дадем. Ще се обадя. С още един поиска чаша вода, знаете ли как го чукаха? Мъж и жена се запознават случайно на плажа в Созополо. И така харесали се, нали, имат симпатии така първоначални и решили след плажа да отидат на заведение. След плажа отишли, нали, изкъпали се, който там си е по хотелите, и отишли на едно хубаво заведение в Созопол, там с гледка на брега на морето, прекарвали се страхотно, разговорът бил чудесен и на края на вечерта нашия пич докоснал жената по ръката. И на следващия ден отишли пак на плаж, пак разговор, всичко върви си, емоционално се усещат, всичко много хубаво. И вечерта пак, естествено, пак се разбират, даже отишли в същия ресторант, там обстановката е приятна, храната е хубава, гледката е уникална, разговорите вървят добре, говорят се двамата и нашия е погалял по бедрото. На третата вечер пак същото. През деня на плаж, прекарват се страхотно, вечерта отиват пак в тяхното заведение вече и той е погалял по рамото и тя му казва: вишко, сега, ти да не мислиш, че аз съм тук за няколко месеца, бе,